Това 100 той е плин. Виждаш, че харесват. А това са 100 бона. Значи утре летиш. Полис, спи бон. Je veux un avocat. La fausse monnaie, ça m'intéresse pas. J'ai une proposition à te faire. C'est quoi cette meuf? C'est juste une gamine. Elle est arrivée il y a moins d'un an. Attends, tu vas venir avec moi. Lâche-moi. Trouve-moi qui l'a vendue là-bas. Elle t'aidera à t'orienter. On va dire. Защо ли? Защото аз съм оттам. Айде, тръгвай. Чекам се, Микава. Какви търси циганки българки? Само мечта ли искаш? Каква е разлика в цена? There are different offers. White, black, gypsy. Мога ти намеря каквито искаш. Камо и Савко не си? Ще намеря каквото и да правиш. Мога да остана при Лена. Я не продава бърчетките. Някои цигани са мотош, вярно ли? Да не си почнал скоро да занимаваш? Искам да поправя грешката си. Не искам да ям пак бъл. Това ще ти са върши, окей? Си жи смузон тюмед. Си я рести си, я ва па сан сортир, фо ги ретурна в Франс. And why are you so interested in that girl, Elka? I can set you up with all the girls here. Това ще в България ще не ги открият. Ти ва ва, това за оръжение.